Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където аз и Еленко ще играем предизвикателството Познай кой. Вие ако желаете още подобни предизвикателства, може да ми напишете долу в коментарите кой мап желаете да цъкам. Също така да счупите лайк бутона, ако искате, разбира се, още такива и да се абонирате, ако сте нови в канала. Да ви напомня, че до вечера съм на лайв в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Какво ще играем? Давай ти си, айди, избирай ти първото, аз по-ще избира. Ама адна ли са нови иначе, да? Не знам, аз мисля, че най-лесно ще... Ние с тебе Мистър Биста ли правихме? Да, иконик бяхме правили, да. Айде ще гласуваме за... Аз гласувам за женския Спайдърмен. Добре, айде. Ама това не е ли тия Марвел, не ги ли правихме, или? Не знам. Или... Чай. Да, Марвелите са. Да, да. Айде ще гласуваме за... Аз гласувам за женския Спайдърмен. Добре, айде. Кой е първи? Ами, other player's turn. Ами, ти. Аха. Леле, майко, какъв ми се е паднал. Така. Ами, имаш. Шит. Какви въпроси ще са? Твоят герой има ли коса? Не. Няма коса. Не. Добре. Ехе. Мале, красота. Ли? Да. Така. Хм. Твой ред е. Добре. Добре. Секунда, така. Твоят герой има ли каквато и да е маска? Има. Има маска. Да. В смисъл, чакай, това не знам дали съм... Дори полумаска, дай пак се брой. Да, просто има нещо на лицето. Това са Дейв. Ай, че аз малко се правя. Много кофти въпрос зададе. Добре. А, е, ти си. Така, мисля. Какво да те питам? От дърво ли е направена кът минали път? Не! Това ли съм питал? Твоят герой има ли червено по тялото като цяло? По тялото, под врата надолу? Не. Няма червено? Няма червено. Или как ги слада като круши? Добре. Останаха муничко за мен. То въпрос... Може да ми докара много добър резултат, може не. Добре, твоя герой от мъжки пол ли? Да. Еми, това е двама бата. Леле. Така. Ау, шит. А, сега да. Чакай да помисля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Твоят герой носи ли качулка? Да. Ехе. Така. Е, да. Стой сега. Пате, какъв въпрос да задам, ти лут ли си? Аз каквото и да питам, ще ми останат двама. God damn! Така... Добре. Твоят герой с... Тейба. Чакай малко, че направо се забърках. С цялостна маска ли, където закрива цялото лице ли? Не. Поне мисля, че това са му очите, защото... Че това са му... Аз как ти подсказах? Ха! Аз как ти подсказах? Ах да се шибам!
Цялостна маска. Чакай, ти какво каза, че е с цялостна маска? Не. Не е цяла маска. Да. А, добре, чакай, че помислих. Оу, ай, стига си ги сварал! Чакай, чакай! Времето ти стича, нямаш време! Мале, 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 между двама! Така, твоят герой жена ли е? Е, са, откъде да знам? Жена е! Айде! Са, стой, аз си мисля, че... Оу, айде, бе! Е, чакай, бе! Аз той го свалих? Защо? Еми това е цяла маска Старворда. Не, очите му се виждат. Дали? Това е стъклено отпред, еми стъклено е. Стъклено. Аз за това се зачудих. Добре, на стъклено ми изглеждаше. Добре, кое избираме се? Сега избираме... чай някой от новите, ако искаш. Ей, това... Давай, избирай ти. Добре, стой малко, я да видим. Айде това горе в дясно, дето е пица, има някаква ца. Сега ще избираме храна. Така... Оле-ле! Някакви бучета, някакви тортички, царевица, кукуруз. Твоето нещо... Уху. Здравословно ли е? Аз сяде. Проблема е, че тука ти може имаш различно виждане. Ми да кажем, че е здравословно. Да. Да кажем. Добре. Тук ще внимавам, защото... Мале, какъв въпрос имам? Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Това... Това въпрос трябва да ми помогне много. Ай, така ще ги оставя, защото... Добре, са, слушаш ли моя въпрос? Така, слушам. Твоето нещо расте ли по дърветата? Смисъл, от растение ли е, от растение ли се произвежда? От дърво е. От дърво е? Аха. От дърво, значи не е това, не е това, не е това. Ехехехехехе, да. Е това, твоя въпрос ти го спечели направо. God damn! Това какво е, бебата? Не знам, те някои са някакви извънземни работи. А, тук съм изпуснал една бомбонка, пише Кенди. Тя трябва да я махна. Добре. Ехе, аз заминах. Е, това ми е любимото. Твоето... Нещо, червено ли е? Не. Еми, аз съм GG. Добре, айде, след това ще стрелям на сляпо. Така. За да спечеля, евентуално. Твоето нещо. Моето нещо. Твоето нещо, можеш ли да го ядеш с кората? Или трябва да го обелиш? Не можеш. Не можеш да го ядеш с кората? Не. Ей, ба. Хе-хе-хе, остара газечки. Твоето нещо синьо ли е? Не. Колко сини работи имаш, бе? Бая. Лето останаха. Аааа. Такото здравословно ли се води? Кое? Такото. Как ще е здравословно, не? Добре, махаме такото. Ма, има ли шанс да се риде еднакви, баба? Това е... Мисля, че сладолет махам и него. О, не. О, не. Айде, ти сега ще отгаднеш. Добре, айде, ще те оставя спечели, да, защото имаш твърде много. Така. Твоето нещо. Жълто на цвят ли? Не. Ей! Дали е верно? Дали е верно? Не! Едни и същи не. Са ни дали. Едни и същи! Мизерик! Не, с това първи въпрос много добър беше, той ми изчисти много. Да. Така, айде сега с твой ред. Има някакви... Айде за междузвездни войни. Уф, Star Wars, Сара.
Айде. Аз изобщо не се сетих за този въпрос. Да, да. Бъй, каква е тази, бе? Майко мила! Аз тук много не ги знам, да знаеш. То и аз не ги знам. То даже има някакви летящи чини. Да, да! Ламбач... Човек ли ми е? А, аз ли съм? Чакай, чакай. Така, летяща чиния ли си? Не! И пък, изгърмя си много стабилен жокер. Така. Чакай. Твоя човек има ли маска на лицето не. Си? Няма. Ай, това са... На това така ли му беше лицето? Не помня. Ракта, тук да дай. От това са... Така. Дарт Мула го считам за маска. Или не го считам за маска? Да. Добре, махаме го. Добре, ти си. Така, твоят герой, твоето нещо. Как брои, кое е? Добре. Мъж ли? Да. Ейх, ти. Зори, близ. Това предполагам жена. Приготви се. А, и за тях без искам. Твоето жена ли е? Да. Аааа! Е, нема що. Ей, сега си замина. Заминах се. Па. Добре, ти си. Така, твоето нещо. Това да питам, бъд, къде да знам, бъд? Нещо. Ти пита за маските, нали? Да. Добре, твоето нещо. Гледай, бъд. Направо забих. Има ли някакви червени елементи върху него, по аутфит нещо? Не. Няма червени елементи. Не. Ау, сега ще свалиш доста. God damn. Чаква доста. Това са червено ли е тук? Ами червено трябва да е. Бата, тя сега всички жени са еднакви. Holy shit. О, не. Брат, ама той има буквално две, които са почти като майка и дъщеря. Твоята жена... Жена ми. Да, има ли нещо на главата? Има. Ехе. Ехе. Ай. Добре, знам си последният въпрос, който не е използван, така че... Това е скъп въпрос да задам, бе, мамка му. Аз направо... Не знам. Твоя човек чернокош ли? Не. Нема, това ми беше шанса да спечеля. Ако беше чернокош, направо да го избирам. Твоята жена с черна коса ли е? Не. Така. Раз, два, три. Кво? А? Нали не беше с черна коса, бе? Е, това е кафява, бе! Как че е кафява, бе? Е, кафява е, може да върнем да видиш ако искаш, това е кафява. За мен е черна. Как че е черна, бе, Васка? Дай, пусни пак да видиш. Чакай. Лея, стой малко. Лея. Брат, слизам до нея. Да, слизни. Ами... Е, кафява е, брат, стига. Какво? Как че е черна, бе? Отдалеч ми изглежда като черна! А сега като се приближи към нея, къв цвята? Е, добре, бие на кафяво. А, бие! Това е кафяво, коса ме маска! Кафяво е това? Е, добре, отдалеч наистина не се вижда. God damn, добре, бях близо! Или, ай това новото, нюкъде ти пише. Добре. Кво е това сега? Кво е това, бе? Остава, що съм на земята?
А, това са някакви актьори ли какво? Да. Да! Над филми и такива. Да. Ле, сега ще си излага много. То аз не ги знам въобще. Добре, така. Чай сега да видим. Едно, две. Не, брой, питай направо. Добре. Жена ли си? Не. Кога ще си мъж, бе? Мале, виждам това от Stranger Things. Да. Не знам кога ще съм жена. Еми. Ти, човешко създание ли си? Да. Добре. Време да спим предатора, Bumblebee, теб. Аз имам ли възможност за въпроса ти не човешко ли си? Не. Не знам. Добре, стой. О, имам друг въпрос. То не че свалих много хора, да е. Вау. Така да е, създания. От анимационен такова филмче ли си, сериал? Анимационен герой ли си? Не. Мале, сега ще свалиш много. Много. Вау. Така. Какво да те питам? Я да видим. Ти пита за жена, нали? Аз ще питам за мъж. Е, демек, мога и аз с това си на човешкото, или? Добре, няма да те питам. Отказвам се. Мале, пич. С черни дрехи ли си? Не. Този Дарио най вдясно, ляво всъщност. Черно се брои, нали? Не, аз съм го махнал. Ще ти го става да видиш, но за мен това е сивкаво черно. Черно го броя. Така. И това е сивкаво черно, между другото. Рик. Добре. Така. Еми... Така... Айде. Леле, имаме много. Тук ще бъде трудно. Имаш ли някакви железни елементи? Железо колкото искаш. Железен ли си? Железният човек съм, да. Айде, той би брат, не! Колко желязо имаш ти, бе? Че са то, железен ли е? Хеноморф, води ли се железен? Махнал съм го, не знам. Ако има някакво желязо по него, да. Е, това желязо ли е... Ти пита дали има железни елементи? Май не. Така. Много лошо. Тики дай. Това е превключена с превобанския. Ох, фак, какво да те питам? Мале, ти използва много кофти въпроси, които сега не мога да използвам. Има ли нещо, което се носи през рамо като... Чанта? Да речем... А, чанта или това, което Морти го носи на гърба си, каквото е такова да. Нещо? Има. Помогна. А това не левам брои ли се, защото... Не знам. Не, махна се не. Да, тя има нещо, което... Добре. Така. На твоя герой, зад него, зад самата карта на героя, има ли като... Какво да го кажа? Това някакви планети ли са с... Помежду двете планети някакво синьо? Светкавица ли е това? Какво е? Няма. Уф. Ау. Уф. Така. Ау.
Сега. Само да не е факт, дет си мислих, че има железни елементи, съм го свалил, защото се побъркал. Не мисля споко. Не знам. Две на едно? Не помня резултата. Две на едно? Май, водя се, но да. Еми, давай. Аз май ще рискувам. Твоят герой... Yes. По къс ръкав ли е? Не. Уф. Леле, каква интенс битка. Е, не, то или ти ще познаеш, или аз ще познаеш. Еми, ако искаш, рискувай. Еми, то така ли ли, че ще загубя? Не се знае. Еми... А, да, знае се. Абе, чакай, не знам, мога да съм го свалил без да искам. Не, няма как да си го свалил. Чай, сега ще ти кажа. А, what the fuck? Ето беше от първите, от първи ред май. Не, смисъл ти... от другия първи ред. Добре, както и да е, еми ще отгатна. Еми, не бе, какво правя? Я, моментът на истината. Yes! Не, свърши ми рунда! Не! Не! На твоя човек светят ли му очите в червено? Светят му! Не! Не! Да! А, добре! А, добре, че спечели, защото иначе аз щях да стрел на другия. Хупъра от Stranger Things щях да оцеля. Така, нямам идея какъв беше финалният резултат, но най-важното е, че успяхме да се забавляваме. Надявам се и вие да сте се заедно с нас. Ако е така, щупете лайк, готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!